Влизам с бас, very fast, паля фаст, давам газ, тъпите куки отново са зад нас. Не съм бас, не съм в нас, не съм в час, I'm in the jazz, smoke some grass, puff, day in motherfucking pass. Изобщо не искам аз кръско да ми прави бита, не съм карта бита, скитам по улиците, на тях често прелитам. Не питам, а силно ритъм, не говоря действия, отчитам, хейтери замитам в ритъм, средни чувам и веднага се умитам. Не съм хич възпитан, авторитети не зачитам, като ходя не залитам, защото паля и отлитам. В драми се преплитам и то доста големи, искаш схеми, вземи, обаче после борчовете са големи. С мени бизнесмени за 12 часови смени, да, 300 лева, накрая буш последното пени, не ми се слушат проблеми, давам за болките ми хлеми, поне при житейските дилеми винаги ще ходите за смени. Паля, куки мраза, за тях се оглеждам, глава не навеждам, яките пички заглеждам. Газа, не лаза, закона не мога да спазя, сега съм на ход, скоро защо няма да заляза. Не влизам във фаза, не излизам от часа, не знам кой какво каза, всеки също мен се поряза. Няма да се откажа, направо ще се докажа, няма пръв да отпраша, оставям до края на матча. Някой рапър казва, че с фула скърт или мивки, аз пък с моя вкарам доста маски под моите завивки. С усмивки и с извивки притежавам скъпи придобивки, не съм 2 метра, обаче правя Джордан по-добри забивки. Ахмед сам самичък учил при планината, абсолютно също е в сила за квартала ми, за лайната. Зеленината е там, това, което е на почет, май ще трябва на закона втори прочит, сирени ако чуем ще подскочим. Цитират ми Азис, аз пък им цитирам Вазов, гърмеча огара с пистолет газов, ама нека твоя пластмасов, хитай касов, масов, бай мистер Атанасов, един такъв зеленофасов, за тези, които не се кефят фако. Не ходя направо, се парзалям с кънки, ако имаше мозъчни гънки, би се пазил от издънки, не ги жаля, направо им режа главите с мачете, куплета ми свършва, така че по-бързо палете. Паля, куки мраза, за тях се оглеждам, глава не навеждам, яките пички заглеждам. Газа, не лаза, закона не мога да спазя, сега съм на ход, скоро защо няма да заляза. Не влизам във фаза, не излизам от часа, не знам кой какво каза, всеки също мен се поряза. Няма да се откажа, направо ще се докажа, няма пръв да отпраша, оставям до края на матча. Хващам ги натясно, бясно завивам надясно, гласно изкарвам за тебе мнение, все така долно и ужасно, едно ти е ясно, прясно, тук за теб изобщо не е безопасно, опасно, затова по-добре бягай надалеч, преди да съм те фраснал. Пълно с хора говорещи неща, които не разбират, странни мисли в главата подбират, шокират ме, даже провокират, контролират ги разни стремежи, чувства, мисли, идеали, май също вятъра са те пикали, се са на тъмно, се са не разбрали. Не разбрали, всяка вечер се прави матахари, от 20 години специално за Ферари, ама едва ли, педали, без хрущали в куба са грозна гледка, вдига от земята търса салфетка, звъне на моя за десетка. В крайна сметка не можеш угаси той, що не гасни, простотията по хората ходи, за той ще се разрасне, не ще ме тя прехласне, но важи ли това за вас? Не чукай там, където вратата ще ти се трясне. Паля, куки мраза, за тях се оглеждам, глава не навеждам, яките пички заглеждам. Газа, не лаза, закона не мога да спазя, сега съм на ход, скоро защо няма да заляза. Не влизам във фаза, не излизам от часа, не знам кой какво каза, всеки също мен се поряза. Няма да се откажа, направо ще се докажа, няма пръв да отпраша, оставям до края на матча.